От години сградата на бившия магазин Марс е в окаяно състояние. Мазилката се руши и буквално пада в краката на минувачите, а вандалски набези крадат всичко отвътре. Затова още през 2013 година от община Хасково са издали заповед на собственика да извърши ремонт в 3-месечен срок, който е изтекал в края на годината. Такъв обаче все още няма и хората, които минават покрай Марса, първо поглеждат притеснено нагоре. Особено горе кубенцето е страшно. Ако падне, не дай си Боже, да се случи човек там. А не знам, че я собствено се мисля, че е частна. Ако е частна, значи общината трябва да санкционира той, който не си поддържа собствеността. Падащи мазилки от покрива, парчета от стрехата. Опасна е според мен. Не, тя е здрава. Тя е здрава, не е опасна. А това кубенце горе, което е? Може и да падне някой път. Сега е издадено и наказателно постановление, според което собственика трябва да заплати глоба в размер на 2000 лева, а на 10 февруари е започнала и нова процедура към него да ремонтира опасната сграда.